С много настроение и танци премина годишният заключителен концерт на Центъра за работа с деца Враца. Традиционно в Деня на детето институцията представи възпитаниците на своите формации в градинката пред Централната поща в града. Малките танцори от школите по зумба, спортни и народни танци, както и малките балерини, впечатлиха публиката с ефектни костюми и хореография. За доброто настроение на присъстващите се погрижиха и по-големите деца, които представиха изпълнение на модерни танци. За отличилите се през годината имаше и специални грамоти от името на Центъра за работа с деца.